Здрасти, Коце. Ще се опитам да ти обясня как да влезеш в акаунта на Галя. Значи първото, което имаш, в момента трябва да имаш този изглед. Значи първо, ако не си сменил езика, натискаш отгоре Tools, отиваш на Change Language и на български. Натискаш български, езика се сменя на български. След това отиваш на Skype и натискаш Отпиши ме. Значи отписвате. И тук ти се появява този прозорец. Значи натискаш най-отдолу в ляво, впиши ме с друг профил. И имаш, появяват се име в Skype, профил за Microsoft. Натискаш второто, профил за Microsoft. Така. Като натиснеш профил за Microsoft, ти се появява този прозорец. И тук въвеждаш имейл адреса на почтата на Галя, значи той е Галена Цокова маймунка outlook.com. Така, паролата е ИИ 11, обаче го пиша с буквата И. Първите 11 го пиша ИИ. После продължаваш с цифри 061996 и натискаш влизане. Така появява се този прозорец и след малко се появяват прозореца с контактите. И тук в ляво имаш Костадин Цоков, Стела, Таня и Тони. И сега избираш си с кой да говориш. Ако искаш, можеш да опиташ значи, по този начин. И това е. Ако ти е помогнало, добре.